Подслади празниците с Била! Вземи сега 25% намаление на всички шоколадови бомбони. Този петък и събота. Само с Била карт. Била. Точно по моя вкус. Какво би направил, ако имаш свободата да избираш? Създай предплатен план, перфектен за теб. Комбинирай минути за разговори, СМС и мобилен интернет с всички в мрежата на Global. Само за 3,90. Global. Част от Теленор Груп. И сега какво? Почивка. Киткат Чънки. Крачка към позитивното мислене. О, да не останем тук по-дълго. Всъщност, доста по-дълго. Дай си почивка. Вземи Киткат. Добре ли изглеждам? Прелестна, както винаги. Благодаря. И ти си много свеж. Абе, на мен ми стоиш леко изцеден, като в етикет за конфитюр. И ти тече сок по кората. Къде ти усмивката? Кой го каза? Аре малко... Вуаля! Поздравления! Благодарение на своя усет към детайла си успял да уловиш най-добрите им качества. Матюр плод. Флорина. Плодове с характер. Аспирин С на Байер ви помага да се справите с симптомите на настинка и грип, като болка и повишена температура. Но ако симптомите се задълбочат и гърлото ви се възпали, просто вземете 2 таблетки Аспирин С. Благодарение на разтворимата си форма, Аспирин С бързо облегчава температурата, болката и възпаленото ви гърло. И се чувствате много по-добре. 2 таблетки, двойно по-силно действие. Аспирин е само един. На Байер. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Съдържа ацетилсалицилова киселина. Преди употреба прочетете листовката. От всички места в къщата добруджанският майстор най-обичал чардака и вдъхновен от благата му сянка започнал да окачва луканките си там, да ги гали вятърът, да попиват от сладките приказки на чардака. Опитайте и вие луканка чардака, ново от орехите, майстор лъжки мезета. Нека всички се гръмнат от яд. А ти се прехвърли на поп, защото сега Samsung E1200 е само за, обърни внимание, 50 стотинки. Вземи го с Big Bob с 300 минути и 150 SMS за 9,60 на месец. Говори повече с Big Bob и Samsung E1200. От производителя на Тайлол Хот. Анзибел. Създаден да облегчава болка и дразнене в гърлото. Анзибел. Тройно действие в една таблетка. Анзибел. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Ето кой решава любовните проблеми на мъжете в Манхатън. За Уил Смит няма невъзможни неща. 3 срещи и резултатът е гарантиран. Хич. Петък, 21 часа. BTV Cinema. BTV Cinema. Повече от кино. Защо откраднаха момичето ти? Ти ми кажи. Какво става, Ланг? Не издавай звук. Гледайте Кърт Ръсъл във филма "Големи неприятности в малкия Китай" във вторник от 20:30. Само по BTV Comedy. Какъв е най-добрият начин 3 отчуждени братя да се съберат отново? Едно пътуване с Индийски експрес, естествено. По време на което ще видят какво ли не. И ще си припомнят някои навици от детството.
Гледайте Ейдриан Броуди, Оуен Уилсън и Джейсън Шварцман във филма Индийски експрес. Понеделник от 20 часа само по BTV Comedy. Що е то казахстанец? И има ли той почва в Съединените американски щати? Подгответе се за сблъсък на цивилизации, който няма скоро да забравите. Гледайте Саша Баран Коен в комедията Борат. Във вторник от 20 часа само по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление.